Здравейте, аз съм Ели, а това е One Legal Garage. Днес ще говорим за новата директива за продажба на стоки, която беше приета от Европейския съюз през 2019 година. Тя регулира правилата за физически и онлайн продажби и ще бъде транспонирана в българското законодателство 2021 година. Директивата е отговор на европейските институции на провокиращо проучване от 2015 година за трансграничната онлайн търговия. Оказва се, че 47% от търговците на дребно в България са избрали именно интернет за осъществяване на своята търговия. Едва 7% от тях обаче са реализирали продажби в чужбина. И до ден днешен липсва хармонизация на правилата за продажба на стоки на европейско равнище. Това поражда отрицателен ефект върху търговците, от една страна, защото оскъпява и усложнява трансграничната търговия, и върху потребителите от друга страна, които остават незапознати и неуверени за своите права спрямо чуждестранните търговци. Директивата се справя срещу тези отрицателни ефекти и въпреки че до голяма степен преповтарят много от нормите в българския закон за защита на потребителя, ние ще се концентрираме върху някои по-интересни и нови моменти от нея. Директивата регулира продажбата на стоки. В Закона за защита на потребителя стоките са дефинирани като всички движими и материални вещи, които не са втора употреба. Директивата обаче разширява тази дефиниция и включва стоки, които се съдържат някакъв вид цифров елемент. Пример за това може да бъде, ако аз вляза в договор за продажба на кола и в него изрично е уговорено, че колата ще бъде инсталирано GPS приложение. Въпреки че по своето естество GPS приложението е цифрово, то ще се счита като част от стоката и ще бъде регулирано от настоящата директива. Директивата защитава съответствието на стоките с договор за продажба. При определенето на една стока като несъответстваща, използваме субективни и обективни изисквания. Субективните изисквания са тези, които са изрично говорени между страните. Пример за това може да бъде: аз в един договор оговарям с търговеца, че искам кола, която да е в червен цвят. Обективните изисквания от друга страна са характеристиките, които други стоки от същия вид притежават. Тоест, аз мога да изисквам, че колата, както всяка една друга кола, трябва да има 4 гуми. Директивата обаче напомня и за още едно важно изискване при определенето на съответствието на стоката с договора. Върху закупаната стока не трябва да има права на трети лица. Тук става въпрос за права на интелектуална собственост. Един много важен въпрос, който директивата повдига е: ако към закупаната стока има цифрова услуга или съдържание, може липсата на нейното актуализиране от продавача да ми даде право да предявя иск за несъответствие. Някои видове актуализации, като например тези за сигурност, са необходими, за да може стоката да е в съответствие с договор за продажба. Актуализацията за сигурност са вид обективно изискване за правилното функциониране на стоката. Следвайки тази логика, дори потребител и търговеците не са се оговорили изрично за периодичното предоставяне на актуализация за сигурност, последното ще бъде вменено в договор между страните и ще се превърне в допълнителен източник на задължение за търговеца. Какъв ще е срока, в който потребителя може да защити срещу тези несъответствия на стоката с договора за продажба? В българския закон и новата директива даденият срок е 2 години. Директивата обаче предвижда и нов сценарий, в който продавача изрично е поел отговорност да предостави цифрови услуги и съдържание за период по-дълъг от 2 години, например 4 години. В този случай търговецът ще има отговорност за появили се несъответствия в рамките на тези 4 години, а не на законово уредените 2 години. Какви методи на защита ще има потребителя? И в Закона за защита на потребителя, и в новата директива има определена последователност при използването на тези методи за защита. Първо трябва да поискаме от търговеца да приведе стоката в действие, като това може да стане чрез замяна или ремонт. Вторият начин е, ако поискаме пропорционално намаляване на цената според несъответствието. Третият начин, към който може да прибегнем, е разваляне на договор и връщане на цялата сума. Според Закона за защита на потребителя, до втория и третия вид защита може да се стигне само ако търговецът е отказал ремонт или замяна, търговецът не е изпълнил ремонт или замяната в законовия период или не е успял след 3 поредни опита да премахне несъответствието. Тогава новото, което директивата предвижда, е, че потребителя ще може незабавно да поиска да развали договор. Но имаме 3 критерия. Първо, несъответствието трябва да е сериозно. Второ, потребителя не може да ползва стоката по обичайния за нея начин. И трето, замяната или ремонта не биха могли да отстранят проблема. Потребителя ще може да реши, че е загубил доверието в способността на продавача да приведе стоката в съответствие и ще може да развали целия договор. Директивата предвижда и друг сценарий, когато правото да се развали договора ще възникне веднага.
Ако потребителя купува множество стоки и част от тях не съответстват с договор за продажба, тогава потребителя ще може да развали договора за абсолютно всички стоки. Това ще е възможно само при условие, че не може основателно да очакваме, че потребителя ще приеме само съответстващата част от стоките. Пример за това може да бъде покупка на фотоапарат и обектив. Ако в последствие се окаже, че обектива не съответства с договор за продажба, според новата директива ще може да развалим договора и за двете стоки. Директивата първо ще бъде транспонирана и няма да предизвика големи промени в българския закон. Истинската й стойност обаче се крие в друго. Тя позволява на търговците на дребно да получат по-безпрепятствен достъп до чуждестранните пазари и хармонизира правата на потребителите, като им дава увереност при онлайн пазаруването от чуждестранни търговци. Това беше всичко от мен. Благодаря за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и